Значи аз съм минал през доста фази през живота, ето ме през хипарската ми фаза, така ще кажем. И доста от моите бизнес идеи бяха така нестандартни. Ето един от първите ми бизнеси, като реших да заживея България. Индиански колиби, така наречени типита. Поради номадския ми начин на живот бях доста впечатлен на тези постройки и колко лесно може да си създадеш уютна среда, хем да си в природата, хем да си отговаряш и на човешките си нужди. Рекламирах си услугите на организации, които търсиха по-екологичен, природосъобразен начин на живот. И така взеха да поръчват да им шия и да им правят тези наречени типита. Организирах бригади за производството им, поръчвах и ни огромни брезенти и намирах помещения, в които можахме да ги режем и да ги шием. Винаги гледах да включа местните хора някак. Ей тук хората разглеждат скиците. Изискваше се доста мощни шивашки машини заради дебелия брезент, като и поне още един-двама да дърпат плъта от другата страна, защото тези са огромни парчета. Ние говорим за поне 10 метра плат, където трябва да зашиеш в един шеф. Ето. Ето това момиче изрязва вратата, което е направено от същия материал. За да ви дам идея за колко много плат става въпрос, ето колко хора трябваше да държат, докато се шиеше. Виж, просто и трябваше всеки да се сменя на машината, защото са изморително, наистина. Ей, тук съм аз, чеша си главата, защото се чудя какво правя изобщо. До сега само съм така изживял няколко седмици или нещо в гората, в една тези палатки и изведнъж съм мислил на някакъв експерт. И тук ръководя цяла зала холандци и честно казано аз дори не знам, нямам идея какво правя. Но това е един от хаковете да си добър предприемач, е за fake it till you make it, baby. Виж, тук съм супер конфюзд, супер конфюзд. Макар при шиенето ми беше търсене, поне по поставянето на тези пръчки ми беше доста познато вече. Ето ма как ръководствам екипа. Тук сме почти готови да сложим обложката, която зашихме. Тя също се слага на... Това са от борчета, между другото, оголени борчета. И така с помощта на всеки се захлупва върху постройката. И готово почти. Естествено трябва да се закупче. Представете си, пръчките са като скелета и това е като якито или нещо такова, кожата. А също много важно да се направи огън вътре. По принцип без огъня типито се счита на недовършено, той като сърцето на самата постройка. А аз като цяло станах доста добър в това и ми тръгна. Започнаха да ми поръчват от Норвегия, от Германия, Италия, Турция, България имах клиенти дори. Рекламирах се чрез туториали, които качвах в YouTube. Който го интересува, може да потърси. Причината, защото спрях да се занимавам с това е, защото се появи една германска фирма, която ги правеше за супер по-евтино и нямаше как да се конкурира. Но все още се занимавам с текстилни изделия, просто доста по-леки. Доста от вас сигурно знаете за моята марка Бельо, но ние също правим потници и клинове. Плътът е уникален. Наричат го втора кожа и ако искате да откриете новия промокод, просто последвайте TikTok-а там.